Дечки, сега е 1:13. Брат, сега е много късно, брат. Това е съварно, живи се не шалю. Сега е толкова. Як сега трябва да почета. Чакайте, оти аз съм купателто за това ти. Тато е тука. Не знам защо така. И всеки ден. Дечки, сега дойдех. Нека да ме слушате. 14:10. Брат, аз не шалям за вас. Гледаш ли, аз да кажем истината. Брат. И дечки, това ме първ път от толкова късно. Не ме първ път, в трет път. Брат, аз човек 6 годинки и аз цяло време съм на телефоната. Дечки. И ако знаете таблица, пишете на коментари колко е 9 по 9. И кажете на коментари 81, 91 или 72. Айде, такачка. Да въвивам. Дали знаете таблица. И трябва да го учите таблица, за да знаете повече. Дечки е така. Сега как само да въвирах. И сега е мене. Май всеко път аз нещо да ме е смешно, не се правим език си обраме. И плюс така е срамотно. Не знам защо цяло време варам езико, не знам. Дечки, мога да ви изключам, мога ти трябва да спиям. Другото видео, па изключа.